Хелти Морнинг продължава с рубриката Здравна информация. Казвам добро утро на Татяна Градашка. Здравей! Добро утро на теб и на зрителите. Радвам се да те видя отново и минаваме веднага на темата. Предишните пъти си говорихме за спестовните програми, които правим за нас, за децата ни. Днес да поговорим малко за инвестиционните такива програми, защото мисля, че са важни и нашите зрители се интересуват от това. Инвестиционните програми, свързани с застраховка живот, са финансов инструмент, чрез който ние можем да стигнем с нашите спестявания до световните финансови пазари, като ползваме институционален посредник, който ни предлага застрахователя. По този начин риска се разпределя. И в последните години този финансов инструмент вече и по нашите ширини и по този начин се пренесе световната и европейска практика, така че това е една невероятна възможност. Която е полезна и за нас и зрителите, защото така разширяваме мащаба на нашите спестявания, поне така си мисля аз. Но какво трябва да знаем, кое е основното, когато взимаме решение да се обърнем именно към такъв посредник и да се занимаваме, той да се занимава с нашите инвестиции? Има няколко основни неща, които би трябвало да съблюдаваме и да се възползваме, за да знаем към кого да се обърнем. Като първа бих сложила това, този инвестиционен посредник, чрез който ние ще излезнем на тези световни пазари, в исторически план да е оцелял повече от 10 години. Тъй като в световен мащаб инвестиционните посредници, които оцеляват над 10 години, са много малък процент. И ето защо ние трябва много да внимаваме на кого се доверяваме. Също така има една болест, която се казва алчност. За съжаление, все повече и повече хора страдат от нея. И тъй като това са програми, при които акцента е върху това да спестяваме и да имаме по-голяма доходност, с определен процент за страховка живот, когато се предложи нещо 10, 15, 20, 50% и 100% за някакъв много кратък период от време, това носи своите рискове. Ето защо трябва човек, когато избира, да проверява тези неща. И нещо много важно според мен, да има някакви допълнителни ползи. Тези програми, освен доходност и спестовност, да има възможност след това, като приключи програмата, тези средства да бъдат трансформирани в рента. Тоест, пак отиваме на нашия трети пенсионен стълб и в случая да има и застраховка живот. Като много държа да подчертая, това е процент, който е различен в зависимост от програмата, която ние решим да ползваме. Защо е важно само допълнителната застраховка ли е толкова важна, за да се насочим към такъв тип програми? Тя просто е една от ползите. Когато можем да спестим и след това тези пари отново да работят за нас под формата на трета пенсия, и защо да нямаме и допълнителна застраховка живот като бонус към всичко това, което правим? Както спомена очността на хората, но аз пък ще те допълня, че българите сме и малко скептични от гледна точка на това, че не винаги гласуваме необходимото доверие именно на такъв тип инвестиционни посредници и много хора си мислят защо пък да не го направя аз сам това. Да, възможно е, но има няколко неща, които човек трябва да ги може. Тоест, да участваш на световните пазари трябва да има специфични познания. И тогава може да се включиш и освен това, трябва да има свободно време. Пазарът е изключително динамичен. И не на последно място, когато участваш чрез посредник с малки свои вложения, които могат да започнат и от 500 евро в годишен порядък, ти, доверявайки своите средства на инвестиционен посредник, той, управлявайки много голям капитал, може да участва в закупуването на акции, облигации на различни континенти, в различни държави и различни компании. В този случай риска се разпределя между многото участници. Да, това щях и да те попитам, ако сами решим да инвестираме, ако сами решим каквито и познания да имаме, ние сами да се занимаваме с финансите ни, не е ли по-голям риска тогава за самите нас?
Абсолютно права си. Ето защо трябва да се доверим на хора професионалисти, устояли във времето с тези познания. Сега говорихме, че ако имаме инвестиционен посредник, рисковете са споделени, но много хора сега ще се запитат до каква степен са гарантирани тези средства, които вложителя дава. Когато говорим за инвестиции в акции, в облигации, в ценни книжа, те са съпроводени с риск. Но когато изберем правилния посредник, който да управлява нашите средства, и нещо много важно, това са програми в дългосрочен план. Това не е нещо, което да го направим за 2-3 години. И когато ние инвестираме дългосрочно и мислим дългосрочно, и каквито и да са катаклизмите в финансов аспект, геополитически, дългия период от време прекомпенсират спадовете и от практиката. Мога да твърдя, че за един по-дълъг период от време показателите са изключително добри в края на периода, когато трябва да получим една хубава сума. Да, това е важно като уточнение, защото всички бяхме свидетели на икономическата криза, която настъпи 2008 година. След това се появи отново икономическа криза, която разтърси световните пазари. Така че наистина е важно. И понеже сме на финала на нашия разговор, ти като специалист и работиш в България, какви са твоите наблюдения? Българите, научихме ли се да се доверяваме на инвестиционните посредници и избират ли така, насочват ли се към такъв тип програми, в които да инвестират? В последно време стана изключително актуално да се говори за акции, облигации, ценни книжа и от моята практика, когато човек има повече свободни средства, той трябва да ползва посредник, защото така не е ангажиран с това да се грижи за тях, а някой друг професионалист по най-правилния начин се грижи за тези негови свободни финансови средства. И сега на финала на нашия разговор да кажеш нещо за нашите зрители, което да е така важно, мотивиращо, за да се обърнат към инвестиционните посредници. Инвестиционните програми с застраховката живот са финансов инструмент, чрез който ние може да диверсифицираме риска на нашите вложения и включвайки го в нашия личен портфел, по този начин ние покриваме, разширяваме нашия чадър, бил финансов или здравен, и така живеем по-спокойно. Което е много важно. Чудесен финал на нашия разговор. Благодаря ти, ще те очакваме следващата седмица. А вие, уважаеми зрители, останете с нас, за да видите какво още сме ви подготвили.